Ицо, от тебе, от Маско, от Мартин Малко, специално за нашия брат, за Любчо и за неговата съпруга. Чорбаджията, много специален поздрав за Любчо и за Ева. И за техните прекрасни деца, разбира се. И така, една пара пристига от Любчо за Любчо. И от Любчо за Любчо. Айде, шао! И яша! Двеста точки от Любчо за оркестъра! И така, от Любчо много специален поздрав за абитуриентката, за нейните прекрасни родители, а най-вече за принцесите на Любчо и за Асен, за неговата самост, айде машина. И кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. И за неговия син, за неговото сърце, оригинално. Така, водачката казва, че всички имат красиви, хубави деца, но техните са най-красиви! Най-красиви! Чорбаджията казва, защото са тяхни! Специално за Асен, за принца на тати, специално за манекена на Европа, за сърцето на мама. Снежка, много специално за сърцата на Мима, специално за децата, пример. Музиката
Кюшега разбира. Сега мега група поздравява тебе специално. Айде, Шалючао! Йо! Йо! За любе! Соло, Жено! Айде, пожелание влака! Влака! И влака! Ту-ду! Ту-ду! Ту-ба! Ту-ду! Ту-ду! Влака! Сен принца специално. Влакос соло. Така, от любе, още 50 точки за оркестра. Много специален поздрав само за неговите деца. И за неговия гръм специално. За шефката! За най-желания Ерген специално, айде учета от любе за шефката, кючека шефката, шефката! Айде! И шефката, шефката! Шефката, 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 шефката. Аха, аха, шоу, шоу, шоу. Я шоу е Томас. Бъдете живи и здрави!